Касовия модул пак не свързва, терминалната сесия пак замръзна и връзката пак умря. Радиен модул не се свързва пак, терминалната сесия пак е забила. 3G връзката пак е мила, IT експертът е нашата школа. Айде, айде, 3G комуникация. Почтите летят с модерна комуникация. Айде, айде, без тях няма ред. Ай, ти героите на почтите ни водят напред. Принтерът заяден, мрежата спря, админът идва и всичко тръгна. Рестарт, драйвер, магия и смях, по почтите вече всичко е в крак. Айде, айде, 3G комуникация. Почтите летят като модерна сензия. Айде, айде, без тях няма ред. Ай, ти героите на почтите ни водят напред. Айде, айде, 3G комуникация. Почтите летят като модерна сензация. Айде, айде,